Какво става, хора? Аз съм Боби и това е The Walking Dead сезон 5. И малко запиране. Аз съм Ди. Да, до сега това е сезон 5, понеже днес ще видя няколко епизода на The Walking Dead. Ще снимаме така за забавление, като няма писнем само Майнкрафт. И да, до сега сега ще ви разкажа общо за какво случи. Нали, отвязаха ми ръката, защото ми беше охапало зомби. Кейни там, едно ударещо момичета, слезна да ми даде радиостанцията в една стая, просто не можа да се качи и затова Кейни го такова... И затова Кейни го... Нали, слезна на две стълбичка, само че дойдохме на зомбите и Кейни. Не знам, или го гледал, или не знам. И в момента, тук... И се намазахме с такова на зомби, с червоно зомби, се намазахме с купа зомби и се вече те петя, ще се мисля. Пълно е с красавци тук за супер модели става. Припаднах хора. Припаднах. Тя на коща. Ходих някаква мацка, как ме погледна. И викам, нали, don't look. Don't! И се пребих. Че се бужа на знака exit. Кати красотата! Wake up! Ли, wake up. Please don't be dead. Please, no! Please. Няма бе, спокойно бе. Ето ме, жив съм бе. I was so scared. Спокойно. А от сега ви казвам да се абонирате, да дадеш положително в този клип и да харесвате. И да ви кажа, че... They're dead. They really are. Тя клипва да искаше това като леко, като маратонче и клипвайте ще завършват вече без да казвам цялото. Коментар. Спокойно. We can't. There's thousands of them outside. We have to. I'll protect you. We'll push through. No, that's crazy. I saved you. We're safe here. I locked us in. Get that door open. Мисля, че от тук I can't. оставам Do it! It was only a little open when I found it. I closed it to keep us safe. не. Pull on 3. 1, 2. Така ми победам. Заби. Окей, опай се. Съм убил. See? Clementine, honey. Спокойно, брат ми бе. Arm is gone because I cut it off. Why would you do that? Because I was bitten, Clem. Да, то килигът е жестокия пич. No, Плиз. Но, that's not true. Yes, it is. не умирай бе, човек бе. I'm sorry, Clementine. I'm supposed to take care of you. I Не can't. бе. Аз след Клементайн ще бъда. Нарочно започва поредицата тук, защото мисля, че след малко ще... Надеви ще бъде поредица до края да се съдна. I think there might be a way out over there. Я вижте. Седи си полицая за пищалка тук. Не, пистолет. Be a little slower. Грил. Какъв ти грил, бе? I'll help you. Ходи бавно, не можеш, че причерпа. Спокойно, бе. Гел. Ще бръкна в колото. Лекуй! I got you. You can lean on me if you have to. I'm okay. I'm okay. I thought I was helping by bringing you in here. Клементайн обаче е много момиче. Oh, you did, honey. It's awful out there. But they would have chewed me up. It was hard. Спокойно, бе. I did it. Спокойно, бе. Да, искам да се извиня, че от доста не съм качал повече. Keep going. We're almost there. Спокойно, бе, момиче. Защо да спия черепа? Само ми подай се това, ако може. Че не... Пишето. Дай се това. Get up, Lee. The door is right here.
Гати, много трудно да станеш. И да трудно да си. I can't. You have to. Damn, I can't move. This is it Ще for те me припиш here. свън. Ставам хода, ставам. Two. Умрях си хора, умрях си. We'll figure it all out. Ужас. Тръгна много. Кофе живот. Ой, Just start by getting that door open. аз не мога да се... Нема! It's locked. It's no big yes. deal. It's Never. just a glass window. Той иска да стюка хата, нали си седи. Ow. Not with your hand. Keep pulling. It might give. That window, just regular glass. И аз си We'll поговорим get you с in него. there. Don't worry. We're doing good. О, There's a chair over there. стоп. There's a chair over there. There's a baseball bat under the counter, Clem. You can use Бейсбол that. бат. Ко? Бейсбол бат. Сънок. Ето бе. Use the bat to shatter that window. So you Dog. can reach in, okay? Okay. Watch out for Mudar, broken Clem, mudar. glass. Удар към мен. Браво, мой човек. Мой човек си коментар. Don't be afraid of him, honey. You're small. Здрасти. Ти си започна история. Don't be scared of the walker. Клем. Тъп. Open it. Начал.